Здравейте! Казвам се Цветелин Янев. 34 години съм все още. Занимавам се с инвестиции. Освен това се занимавам и с един нов проект за България. Много интересен. Който има интерес да научи повече за проекта, може да ми пише на лични. Аз ще му разкажа повече. Идеята на това видео е по-скоро да ви разкажа какво означава да си предприемач в България. Предприемач не означава да имаш огромна сума пари и да инвестираш в някакъв бизнес. Предприемач означава да си предприемчив, да виждаш някакъв нов вариант пред теб и да решиш да пробваш. Не е задължително да успееш. В смисъл, винаги може да има някакви грешни решения. Въпросът е, че не трябва да се отказваш. Трябва да продължаваш напред и напред и напред. Когато имаш някакви амбиции да постигнеш нещо и видиш някаква възможност, би било дали е нов бизнес, нова алтернатива, някаква инвестиция или каквото и да било, няма значение. Поне опитай, виж за какво става дума. Говори с човек, който те е запознал с него или ти предлага тази възможност. Не я отказвай така, без въобще да знаеш за какво става дума и да кажеш примерно, че не е за теб или какво ще кажат твоите приятели, ако им предложиш тази възможност. Всякакви такива оправдания, които са безпочвени. Най-малкото, защото аз също съм бил на твоето положение. Бил съм в точно в този момент, в който са ми предлагали разни неща и аз съм ги отказвал, защото съм си представил, че няма кой да се включи към мен или ако говоря за тези неща, ще ме помислят, че съм някакъв изперкал откачалник, който си мисли, че парите се изкарват така от вятъра. Не, парите не се изкарват от вятъра, но има много възможности, които да се изкарват по много по-лек начин, така, да не е с... да не прозвучи грубо, не е с лопата, защото аз нямам нищо против хората, които работят, нали? Това е нормално, всеки сам си решава как иска да живее, но има възможност, която ни предлага да работим малко по-лекичко, така да се каже, да имаме много свободно време за нещата, които искаме да правим и да имаме финансова възможност да ги правим тези неща, които искаме да ги правим, защото може да работим, да изкараме много пари, нали, нормална работа, но няма да имаме време кога да ги харчим тези пари. И имам много приятели, които са на това дередже. Изкарват доста пари, но нямат време. Не е нужно да имаш голяма сума, напротив, мога да се тръгна с някаква минимална сума. Аз така започнах, инвестирах в един проект, който за мен е нещо велико. Ще бъде със сигурност бизнесът на 21 век, проекта на 21 век. Инвестирах съвсем малка сума, която изкарах от допълнителни доходи, понеже аз не работя, нямам сигурен доход в момента. Издържам се единствено и само на инвестиции и на онлайн бизнеси. Така че, щом аз съм го постигнал това нещо за около 6-7 месеца, мисля, че си достигнах работната заплата, която получавах. Всеки може да го постигне, не е нещо сложно, просто трябва да имате търпение, да не се отказвате, да правите това, което ви харесва, да помагате на вашите близки, приятели, познати, непознати, всякакви хора, няма значение, и да не търсите нищо в замяна. Когато искате да помогнете от сърце, не да гледате какво ще спечелите от това нещо, те нещата се случват и аз съм пример за това нещо. Това общо взето исках да ви кажа. Тези няколко изречения. Може би е станало малко по-дълго, отколкото си го представях. Да, гледам 5 минути. Искам да ви пожелая хубав вечер. Да помислите върху това, което ви казах. Да не го прехвалите така само, да кажете, това пак
говори глупости във Facebook, търси си публика. Искам да ви пожелая да сте успешни, да сте здрави и ако имате някакви... Ако ви е впечатлило това видео, се радвам да се свържете с мен, да ми кажете какво ви хареса, какво не ви хареса. Като цяло обратна връзка. До скоро. Чао!